Ще пикаеш и излиза. А, ще пикаеш? Да, да. Тук го ползвате за туалетна? Не, не, не. За момента не мога да се държа за това. Може или не може? Нека целият град да види, че блока е в центъра на града. Едно голямо сметище, както каза една друга от собственичките, и наистина е сметище. Тук живеят много клошари, какви ли не. Направили са си жилище, направили си кухня, всичко си готвят си. Живеят си за постоянно и си хвърлят буклука в район на строеж. Виждате каква е тук обстановката, изключителна мизерия, точно за това състояние, в което е блока в момента и което със сигурност ще става по-лошо. Вчера обърнаха внимание и собствениците, че дори и да се построи блока, дори да започне сега да се строи, щетите, които са нанесли хората, които живеят тук, които са се самонастанили, няма как да бъдат заличени. Миризмата и мизерията ще останат и след това. Много е неприятно, защото никога не знаеш какво. Даже викахме и два пъти пожарна, понеже направиха пожар. Единия път къщата щеше да изгори, в която живеят. Преди това пак направиха пожар. Два пъти сме викали пожарна, защото от техните огньове, които постоянно палят, на всичко отгоре палят кабели, какво ли не. Предстроежа е пълно с всякакви буклуци, които изобщо не мога да ви ги опиша, трябва да ги видите. Казахте, че ги виждате тук. Да, да, те се разкарват постоянно нагоре-надолу. Целият блок си е техен. Значи собствениците са принудени да живеят в покрайнините на града и не знае но къде. А има други хора, които живеят в центъра. Да, те си живеят в центъра на града, най-необезпокоявано. Вече сме на втория етаж. Можем да видим тук обособена стая, спалня с легло, в ляво туалетна. Всичко както се му е реда. Това вече не се търпи това унижение. Това е унижение. Собственият ти имот и в крайна сметка някой друг да решава какво да прави с него и да не ти го дава. Той си е твой. И всъщност след като са ти го взели, поне ти дължат някакво прилично обезщетение, което не се случва явно. Ти изразихте намерение да съдите общината? Да, готови сме да съдим. Започнали сме вече процедурата и всичко си върви по план. Но ние повече няма да ги чакаме тя. Абсолютно сме категорични, че няма да ги чакаме.